там на един участък горски с повече дървета. Ще покажем и за резидба, ще покажем и за шладисване. Така на два клона ще ги дам, но те някакво много от нещата са вързани. Така че тук малко измешано ще ги дам нещата. Понеже това дърво е като учебен материал нарисуван, да си играя да го рисувам и да го запомня. Ще го покажа. Еволюционният възстановителен акт на дървото се явява, запомнете, почти винаги по оста или максимално близо до оста, или по оста на скелетни клони. Ето тук е по оста на скелетен клон. Еволюционен възстановителен акт е така наречения пич, нали? Така наречения пич, който изключително силно и мощно тръгва нагоре. Защо? За да побие цялата корона и да създаде нова корона. Защо така се налага? Защото короната старее по всякакви причини. Не старее дървото, по-лесно за осъзнаване от начинаеща, старее короната или разбира се ствола може да бъде поразен. Когато имаме поразен ствол, тук да кажем се касае за някакво косене стример или при някакво бачкане, дървото инициира така наречените пичове, даже от тук всъщност се касае за прерязани други стъбла, но въпреки това и при повреда, нека да е някакъв прояс или такова, дървото, когато еволюционно семеначе и жизнено, то почва да изкарва пичовете даже от основата или от кореновата шийка, или от корен, почва да изкара нови стъбла, които да заменят изцяло повреденото старо стъбло. Те ще се засилят неимоверно, ако не ги почистиме, въобще дървото ще се откаже от основната корона, защото това казахме в възстановителния акт, при поражение в устното стъбло, различно се стримят измелили, дали такова. По-малките поражения могат да се излекуват, но обязателно трябва да чистите отдолу издънките, за да не пренасочва дървото към тях жизнената си енергия. Тук в средата пичовете, обръщам внимание. Някои ги мразят, а всъщност трябва да ги разбирате и се радват, защото точно това казах е еволюционният възстановителен акт на дървото. Старата корона, поразена от мразове, натоварвайки се с тежки плодове, с годините се отваря навън, се разкривява, се изтрупва. Това не става за една година. С годините дървото трябва да инициира, в средата ви казах, някаква силна точка да тръгне за един пич, поне или три, за да направи нов връх, за да поднови изцяло короната на дървото и дървото да е окей. Едно дебалансирано дърво означава или наведено, или дори прекалено много разчистено в средата. То постоянно генерира, произвежда пичове, за да възстанови баланса. Повечето ще се касае, казах ви, за осевия баланс по вертикалната ос. Едно сравнително голямо дърво, много малко да е дебалансирано от вертикалната си ос, ако за няколко години не се оправи, в една конкретна година ще роди много плод, примерно тия седроплодните, както е ябълка, едри круши и други. От прекалено много плод, собственият му тежък плод прави така, че още повече го събаря дървото. И ако дървото не си изкара тези пичове за възстановяване на осевия баланс, то пада, тревата го побеждава или просто пристига животните и го изяжда с короната, защото са на нищо достъпни. Дървото е заплашено от смърт. Затова дървото, еволюционно повтарям, винаги си произвежда силни клони, силни пръти по оста, за да си запази осевия баланс за след години. Това е причината, тук има отрази в средата, който не красиво се покрива. Това е причината, опитът за чаша при формировката на повечето дървета е резидбена грешка, макар че не на 100% грешка, да е не съвсем адекватен с оглед на стремежите на природата. Опитът за чаша, обръщам внимание, че е не съвсем адекватен, защото вие режете и то веднага тук тръгва да изкарва новите пичове, за да си запази осевата структура. Тоест, вие всяка година се борите с нещо, което му е еволюционно заложено на дървото, за да се възстанови, да си запази осевият баланс. Друг основен проблем при чашата, така наречена, дето хората се представят всички дървета могат да стоят така отворена чаша. Другият, който е още по-съществен проблем с чаша, че при прекомерно отваряне, нали, дори се връзва и така насетне, и оголване на тази вътрешна част на клоните, защото той казва, аз вътре не искам нищо да ми расте, или така са му казали. При систематичното оголване на всички вътрешни точки, обръщам внимание, слънцето в летните месеци отгоре, без корона отгоре,
удря тази част на клоните, която е наклонена отворена. Тук е много висока температурата на кората, аз казвам буквално се изпържва. Дървото се изхитрява клона да води соковете така от долна страна, защото там е насенчица, не е висока температурата и соковете на клона се водят само така отдолу. Тази горната част отмира и некрозира поради много силно, че е изложена на изключително силно слънце. Това се наблюдава в много ябълкови сортове, които хората искат да ги гледат на чаша. Тук горната част на клоните отмира, завъжда гъби, защото пък като отмре част от клона, дори да не е целият клон, той си е жив. Но казахме, води соковете от долна страна. Тук се заселват гъби, корояди, беловинояди, там други вредители и човека казва, минаха самолети, напръскаха, дървото има гъби, сега нали отива на агроаптеката, с снимката с телефона, тия гъби с какво да ги пръскам, а той всъщност се занимава с пост-ефекта от нещо, което той го е предизвикал с прекалено отворена резидба и прекалено оголваща резидба. Затова обръща внимание, при резидбата участъци дълги от клоните, дълги може би над 34 см, то все пак зависи от овощния вид и от размерът на дървото, да не оставяте оголени участъци от вътрешната страна на клона над 34 см. Дори да оставяте оголени участъци, там от единия край ще почна леко да отварям, да разтоварвам, дори да оставите оголени участъци, имайте предвид, че някои слаби клончета, дори ги прибързвате, за да им смените посоката, си ги къткате. Там през едно, по-слабите пичове, по-криви и слаби клончета, говоря от горна вътрешна страна на клоните, задължително си къткате така речата обрастваща дървесина. Дори да отваряте короната, къткайте си част от клончетата, така наречената обрастваща дървесина. Защото безогледното чистене е ужас. Какво правиме по темата с резидба и формиране на дървета? После пак ще покажете. Ти ако решиш да тръгваш, знаеш, аз записвам. За резидби, пък и за повечето дейности с дърветата, не ви трябват най-скъпите инструменти, особено като започвате. Имайте предвид, че човек с една бърза машина, да кажем, професионална техника и така насетне, има опасност да се нарани, ако не може да не е свикнал да работи с нея. Не са един от два случаите. Но освен здравето и живота, другото много опасно е вие да тръгнете да правите много отрези на много неправилни места, благодарение на това, че много ви реже машинката или ножица електрическа и викате, сега дай, защото много реже. Не. Резидбата и формирането на дървета въобще не е процес на безогледно дялкане, кълцане и така насетне. Обръщам внимание, запомнете, че колкото по-малко брой крайни отрези извършите, независимо дали с прием, дали с ножичка, към едно дърво подхождайки, колкото по-малко краен брой отрези извършите, толкова сте по-добри резачи и толкова успешни и да преминете към следващото дърво. Желанието и качеството на хубаво режеща ножица като масло, нали? Реже като масло и давай ще направим тук 100 отреза, води до много неприятни резачески грешки, които постепенно днеска в хода на деня ще ги изясня. Ако някой му се възприема, да възприема, ако някой не му се възприема, да отхвърли. И така, казахме по отношение на формиране осева структура. Това после ще го покажа и на други дървета по-подходящи. Осев. Някои от тия пичове щете, не щете, казах, ще ги запазите, за да запази ос. Колкото е по-близо до оста, още по-добре. И следващата година може да изникне такъв. Те година по година раснат, така че си запазите, по-добре да си запазите някаква главна вертикална ос. Главна вертикална ос не ви трябва единствено на праскова. Праскова носи много отворена корона, много драстично рязане всяка година. Обръщам внимание, че прасковата може да не я числите към тези улеснения. Не я дайте на кучията, който реже праскови да ви изреже, че на вас ще ви е жал. Много рязане иска прасковата. Същото и астмата, нали, особено за винарските сортове, нали, за десертните си оставят и дълги бръчки, но за винарските сортове в повечето случаи, колкото повече кълчаш астмата, толкова по-хубаво грозде ще береш. Оставянето на много плодни тела по астмата и не само, води, че гроздето може да не ви озрее
повечето овошки не са така. Не са якото рядо. Защо? Зимна резидба. Все още сме с нея при да цъфна дървета горе-долу. Хващаме последните периоди на тази зимна резидба. Вие махате клони сега, като си представяте, че дървото е една скулптура и вие ще го оформите красиво. Нали? Режете. И казвате, така аз искам дървото да ми е на тая височина. Вие така минавате, штрак, казвате, аз искам до 2 метра дървото, защото мене не ми се занимава. Нали, да се катеря и така надлезе. Всичките клончета ги минавате на една височина ето така. И си мислите, че нещо сте правили по формата на резидба и оформяне на дървото. Нищо не сте направили, ръзаческа грешка. Защо? Защото еволюционно отново подхождам как се живеят, се развият дървета. Дървото хилядолетия, отпреди да се появи човека по тази земя, имал дървета, хилядолетия дървото търпи щети, които са форми на резидба. Много хора, нали, сега дали четат някъде или слушат някакви глупости, с извинение, нали, казват, то по-добре дърветата да ги оставим, те, нали, добре си всичко си знаят, от резидба ги боли или някакви такива работи. Коня го е остракала тук или хипопотама или жирафа, ако е някоя висока акация в Африка. Примитивна щета от нещо, което се похапва в илизи, штак. От хилядолетия я има. От ветрове, бури, урагани. Виждали сте разцепени дървета и в града. Ледолом, снеголом. Преди 2 зими там, дето имаше София стоя, нали, половин и повече година с клонаците по земята. Екипа на Антони до никъде не можа да смогне, защото София е голяма, пък нападали клони много. Мокър сняг, падат, кършат се по най-безобразен начин, се разцепват, изтръгват дърветата. Това е форма на резидба. Бури, урагани. Собственият тежък плод. Виждали сте го най-вече при слива, при ябълка, претовари се, почват да се кършат клони. Нали сте го виждали? Всичко това са форми на резидба, на всичкото отгоре много грозни и за няколко от формите на резидба ви казвам, че дори ви трябва неблагоприятен фактор като буря, ураган, мълния, пожар или нещо друго животно, а собственият тежък плод на дървото прави резидба и то доста грозна, доста неприятна и неправилна. Затова ви казвам, че дървото то си търпи резидби постоянно, ако не всяка година, най-много на 5-10 години минава нещо сериозно като премеждие и направо попиля короната на дървото. Аз като планинар, като млад, много обикалях тия неща, ги наблюдавах. Цяла една зона, цяла една гора, ама нека да е букова, едни грамаци, буки и тако. Почти всичките им клони, като кибритени клечки, окършени, увиснали надолу, защото се е трупал лед там, нали, с денонощия от ветрове и от заобледеняване. Интересното е, че в Балкана цялата корона на дървото може да бъде една топка лед и това съм го виждал. Тая топка лед тежи не тонове, ами може и десетки тонове да държи. По едно време, нали, като вземе да се размразява, това нещо слича надолу всичкото. Също и поледици дебели има, виждали сте. Нататък по Петрохан редовно се чукат дървета, който минава по пътя. Така че резидба дървета се търпят, избити си го от глад, че търпят резидба. Резидбата, казахме, е щета. И така, примитивната щета я показваме и тук. Обръщам внимание. Всичките тези отрези, които ги направих, обръщам внимание, ще ги кръстиме вид отрез А. Съкръщение на клон, клонка, клонче, обикновено се касае за едногодишен приръст, така. Слабо съкръщение, средно съкръщение, силно съкръщение. До какво водят и даже с оставяне на чеп още по-силно? Всичките тези неща, които ги извърших са съкръщение като похват, почва. Казах преди малко, това е щетата примитивна от клон, магаре, зависи колко е високо, нали, животното, коза, която се изправя, жираф, изтракване, съкръщение или съкръщаване. До какво води тази форма на резидба? И до какво води опита на хората да се държат дървета на една височина? До още повече разклоняване. Че само последните 2-3 пътки при отреза се стимулират, се активизират и дървото предимно и само пуска нагоре едни силни пръти още същата пролет и лято. Значи ние правиме така и само след няколко месеца нагоре имаме гора от плоти, от пръти и клони. И си викаме, сега какво правим? А какво се случва долу? Долу не се случва почти нищо. Защо? Защото
което еволюирало в горска среда, иска да си осигури височина, за да може на високо да му зреят плодовете, някаква полусмесена среда, иска да расте нагоре и даже ние го стимулираме, защото му нанасяме примитивна щета. И така, запомнете съкръщение. Естествено, слабо съкръщение ще доведе до слаб приръст. Средно съкръщение ще доведе до силен приръст. Още по-силно съкръщение с оставяне на чеп ще доведе до много силни приръсти по 1 метър. Но по същността си, запомнете, прием резидбен А, съкръщение, съкръщаване на клон-клонка, води до викане на растежа точно там. Защо? За да възстанови това, което сте махнали. Какъв е другия резидбен прием похват, който радикално, кардинално сменя хода на игра? Внимание на не. Другият радикален прием, похват, който кардинално сменя хода на играта, е при чатал, при разклонение, вие изцяло премахвате дадения клон, клонка, клонче, без оставяне на чеп. Сега ще ви кажа, нали, как бихте го направили това нещо на това дърво. Казахме, изцяло премахваме даден клон, клонче, разклонение. И така, в повечето случаи, ако сме по върха, това е може би най-нагледно, на едно дърво, което тук е имало отрези, затова е станала такава гора. Тук е штракнат този съкратителен отрез, дето ви казах неправилен. Всъщност ние тази сложна горичка на този клон, която я виждате горе с урвачка, висока метличка, е предизвикана с един неправилен отрез. Ето е тук, тъй се вижда къде има едно чепче. Но е бил оставен чеп, моля. Щеше да е правилно. Сега ще обясня как щеше да е правилно. И така, всичкото това нещо, сложната метла и дори грешка от миналата година, ние можем при някое характерно избрано от нас разклонение да я премахнем, като височината на сваляне ние я избираме. Ако дървото е силно растящо, не сваляме прекалено агресивно надолу, а някъде на тази точка или на тази, а вече като искаме цялостно преобразуване на дървото, слизаме на още по-ниска растежна точка, която подменя целият този сложен връх. Но отрезът се прави без оставяне на чеп. Колкото по-плътно, толкова по-добре. Разбира се, като клончето израства перпендикулярно, не можете прекалено плътно да направите отрез. Но въпреки всичко се стараете тук да не оставяте чеп. И пренасочвате растежа към една тънка, странична, запушваща точка. Какво се случва с този отрез? За изненада на мнозина, ако тук не сме оставили чуканче, чепче, се подбужда не само тук за растеж, където сме извършили пренасочващ се отрез, а се подбужда цялото протежение на колона и тука, и тука, и тука, и тука. Защо така се получи? Защото цялостното премахване на клон при разклонение, отново повтаря, до голяма степен запушва тук растежния вход и преразпределя тия всичките жизнени сили, които са били в този клон, ги преразпределя към останалото и нагоре, и надолу. Този клон, мощен, с много листа от миналата година, с листопада връща хранителни вещества надолу към корена, за да се запаси дървото за следващата година, първо да иззимува и второ пролета да може достойно да тръгне силно. Запасни вещества в клоните, в ствола и в корените. Сега с пролетното избухване, тези запасни вещества се връщат обратно в този клон. Когато имаме липса, казахме премахване изцяло на клон без оставяне на чеп, налягането на тези вещества и стремежа за буен растеж прави така, че целият този клон равномерно, сравнително избухва на много растежни точки и много растежни точки тук долу се активизират и имате нови клони на по-ниски места. Така че с тази премахваща, пренасочваща резидба, обръщам внимание, вие можете да си направите така, че дървото да ви изкарва на по-ниски точки нови клони,
следващите години ще имате плоти на по-ниско, но и ще имате възможност и да обновите короната с тези нови. Как става обновяването на короната? Някои казват, всичко вътрешно се маха. Не, въобще не е така. Въобще не е задължително. Може това вътрешното да го оставя, но леко да го извия навънка. Защо ще го оставя? Защото то е по-младо, по-силно, по-жизнено. Това постепенно ще отпадне. Ако тая година берем плод от тук, следващата година по-добре е това да се премахне и вътрешното ще се извие навън и ще направи новия продължител на скелетен клон. Следващия продължител ето го къде е. За следващата година той също може да се извие навън и изцяло клона тук да отпадне до тази растежна точка. Продължителът е гъвкав, той се извива и заема. Управляващият акт с пичовете, ето го тук показан как ние си поддържаме дървото в една много добра млада кондиция на клоните, но почти винаги самото дърво ви казва, където му изкарват пичовете, а нищо, че са от вътрешна страна. Ето е, сега ще го премахна, за да ме разберете. Без оставяне на чеп. А при премахване на клон трябва ли да се третира по някакъв начин разреза? Може, но правилото е следното. Правилни отрези, гладки и на правилни места, са много по-важни от третирането на отрезите. Правилни отрези. Казахме кои са правилните отрези, без оставяне на чеп, пренасочващи. И ето сега, това ни беше пич, който всеки друг щеш да минеш нойста да кажеш трак. Но този пич, аз ще го отклоня навънка, ще му оставя само един продължител и той ще ми бъде подмладяващия такт на този целия клон, който с времето се състарява. А различни овощни видове за различно време им се състаряват клоните, но рано или късно след 3, 5, 8 години е по-добре да си обновявате клоните. Ето го обновяването на клоните. Това като го привържете навънка, ще му оставите само един продължител. И така, другото важно нещо е да не оставяте нагоре вилици с еднозначни 2-3 клона, да не ги оставяте. Задължително имате един връх, но разбивате вилицата. В случая оставяме външна точка, без оставяне на чеп тук, където извършвам отреза. Даже това, което остана, понеже беше броен, не можа да го изцеля. Без оставяне на чеп, вие оставяте само един продължител. На този продължител можете да му направите леко съкръщение, за да вика растежа, за да може той да се засили, да се отдебели, но това приемаме, че ще бъде бъдещият ни клон. Дори леко го превързваме ето така. И по този начин ние можем да си обновим клона с тези пичове. Нали, е така, отваряйки ги навънка, оставяйки им по една точка. Коя точка ще оставите единична на една вишина? Ваш избор. Можете тук да штракнете, да оставите, нали, е тази кривичкото. После като го извиете, то ще дойде насам. Резвате му връхчето. Негови конкуренти, в случая има много и тръни за конкуренти, част от тях ги разкарвате, особено по-силни. Естествено, че част от тях ги разкарвате, особено по-силните. Но не на 100%, все пак оставяте някое. И това ви е продължаващия такт на дадената линия клон. Всеки клон, разклонение линия, е хубаво да има един краен продължител, неговите конкуренти да ги махнете. И тъй. Постепенно отварям короната на това дърво пак, но то само ще се инициира тук тъй нови растежни точки в средата. Казах, някои от тях, особено по-хоризонтални, по-наклонени, ще си ги запазите. По-вертикалните можете да ги премахнете, за да не доминират. Но обратно, ако решавам, че това нещо няма да е чаша, аз ще си оставя един силен продължител в площта, който ще изкара това лято, за да си имам водач. Много е важно в повечето овощни видове да имат осева структура с водач, а не да бъдат тази чаша, към която повече хора се стремят. И така, това дърво остана, нали, е този клон, който доминира по някакъв начин, да го редуцира. И с това дърво спирам. Моля? Да,
после това дърво почва го шладисваме, режеш така. Сега, правя драстично сваляне, да си свалиме височината. Нали някой казва, горе режа, за да сваля височината. Аз в момента къде режа, за да сваля височината? Долу. Долу. Обърнахте ли внимание? Да. И така, това е драстично сваляне на височината, като искаме по-ниско стъпване. Не винаги е желано, защо? При много силна резидба, като количество свалени клони, дървото е инициирано, сега съм направил прекалено силна резидба и той има желание да възстанови, ще расте много силно. Но в случая, понеже ще го шладисваме това дърво, с това му прави силна резидба, шладисването върви и с силна резидба. Но и така бива. Тук, където той каза, нали, това или това, това е по-силно, то ще победи, а това ще се извие от собствената си гъвкавост на клоните, дори да остане тая година, дори да се махне. Но както има две, едното може да се махне, а по-слабото да се остави. Нали, по-слабото повече се зарежда с плодни пъпки, така. Може това да се махне, дето ще конкурира това. Това казахме, дали ще го вържете, ако искате леко да отворите короната, дали ще го оставите, не е толкова фатал. Но и така, обръщам внимание, един отрез на ниско, два отреза на ниско, три отреза сравнително на не много високо. Тук има някакви добавъчни отрези, там не е правилно дето от начало. Но аз почти нямам никакви отрези на високото, а по-скоро с триончето съм направил три основни и три второстепенни с това. Вижте каква драстична резидба, променяща на това дърво направих. Само с три отреза с триона и три с ножичката и мога да си ходя. Нали, някой казва, нали, сега, ама то не изглежда красиво или еди какво си. Запомнете, това е важно, тази важна подробност, дето е казано. Дървото не е скулптура, не е някакво каменно да го извадите и да кажете много красиво ви нареди. А дървото режете с мисълта, че то веднага е сега като тя идва пролета, те са наболи пъпките, изстрелват се с нови филизи да променя картината, която сте създали. Така че не мислете, че дадената красиво оформена ситуация в този момент, когато напускам дървото след резидба и това, което следва след това, ще бъдат едно и също. Това, което ще последва сега, казах тук е изключително много в средната част ще се засиля, защото дървото иска да запълни уста. Тук ще тръгнат сега безброй клони. Част от тях в лятните месеци могат да бъдат премахнати, но това е лятната дорезидба, обикновено към края на юни. Обръщам внимание на тази подробност. Лятната дорезидба, през едно ще махнете част от тия пичове, по-силните, които ви дразнят, дето искат нагоре, нали, много да сгъстяват и да... Лятото ще ги редуцирате обикновено в края на юни, там все пак зависи от географската област и овощния вид. При някой още края на май, при някой края на юни. В началото на лятото част от сгъстяващите клони вие махате, но казвам част от през един или два махате, един оставяте, т.е. две трети махате, но въпреки всичко сте длъжни част от тия, които се турват да израстват, да ги запазите. Ако оболвате безогледно лятото, ще си увредите дървото много неприятно. Сега му направихме, казах, като тежест силна резидба, процентно свалих много клони, очаква се то много силно да избухне, което не винаги е желано. Особено при круши и при ябълки е крайно нежелано. Това в случая е джанка. Казах на тази джанка и засилвам резидбата, защото ще сложим калеми на нея след малко. Ще минеме на шладисването. Тоест не трябва толкова силна резидба ли да се прави по принцип? Да. Толкова силна резидба, основно на праскова, на някои сортове сливи, девек костилковите, бива. Обаче на семковите, особено круши и ябълка, нямате право толкова силна резидба. Защото ще предизвикаме по-голям... Ще предизвикате Трябва много. 3 години да я правиш. По-малко. И така, понеже костилковите залагат плодни пъпки на прираста от миналата година, дори клончета, които са израсли след някаква майска резидба пролетна, и дори и на тях залагат. Примерно прасковата много бързо, кайсията много бързо залага плодните пъпки, дори някаква майска резидба да направите на кайсията, изкарва нови филизи през лято и на тях залага плодни пъпки. Докато костилковите са с бързо до рязко влизане в плододаване, семковите, круша, ябълка, тюля, те трябва едната година да израсне клонче, то е право без никакви плодни пъпки на него. На следващата година и то трябва да се, така да се насочи към хоризонтално. На втората залага вече плодните пъпки и
Чак на третата година ще чакате плод от едно такова клонче при семковите круша и ябълка. Затова, ако круша и ябълка ги подбудите към силен растеж с такава силна резидба, независимо дали правилна, дали неправилна, говорят силата, тежестта на количество свалени клони, ще си изкарате от плододаване круша и ябълка, ще се чуете, що няма плод почти, а само пръти хвърли. Защото растежният акт с тези пичове вертикални и плодовият акт с хоризонтални клони и слаби клони малко се бият, си противоречат, особено при семковите. Еволюционно на дървета им е заложено първите години да се състезават клони, чак като наберат доволно височина и сила на корена, залагат плодни пъпки и тогава почва да плододава. Силно плододаващото дърво спира да расте буквално. Едно дърво претоварено с плод спира да расте, особено семковите. Това не е добре за едно младо дърво да го натоварите с много плод, защото няма да се развие като хармонична корона, като хубави клони, като силен корен, защото само се насочва да си храни плода. Затова първите години в повечето случаи на дървото са с вертикални клони, младенчески период, после той те леко се отваря короната, ще не ще се разбива, се отваря, залага плодни пъпки и тогава вече влиза по-сериозно плододаване. Това са жизнени етапи, които може с резидбата да ги измешате, заради това, че инициирате много силен растеж и дървото си мисли, че е отново супер младо. Разбрахте ли какво? И така, предпочитате клончета, които са разкривени насам натам. Казах, че не е страшно да имате вътрешен клон, защото вие може да го извиете, ако искате да подмладявате корона, това е подмладяващия атак на резидба. Да не прекалявате с прекалено силната резидба, това още после ще ви го покажа на други дървета. Специално по темата с резидба сега ще спра, стремя към шлатисване, но който се интересува за резидба, специално после ще обърна внимание на други форми на корона дървета, как да работите по темата резидба. Тук запомнете най-важното ато и ято на резидбата. Ато на резидбата са кръставащи отрези, ги избягвате. Оставяте само по един краен продължител на клон, независимо дали е така, без краен на чеп. Оставяте само по един краен продължител, като антенка на клон, дори да е прерязана антенка, но да е към някакво продължител. По едно, а не да са по три в края. Това имате предвид, да остава само по едно, независимо кое. Оставяте по една антенка на краищата на клоните. Тя може да бъде много леко съкратена, ако искаме слаб растеж да инициираме. Това е, нали, за тия дългите силните клони, които са крайни, продължители. Ако има, после ще ви покажа главна ос дървото, задължително оставяте един водач нагоре. Хубаво е дървото да има водач, после ще ви го обясня това нещо. И малко на брой крайни отрези на принципа на пренасочване без оставяне на чеп. Няколко на брой пренасочване. По този начин вие се разреждате короната, просветлявате я, но най-важно казано, ще инициирате всякакви ниски растежни точки, които в повечето случаи са желани. Обратно, ако горе само режете така на една височина, минавате с съкратителни отрези, дървото долу няма нищо да ви изкара, а точно там, къде сте извършили съкращение, ще избухне на една метла, която още повече утежнява ситуацията. Горе-долу разбрахте ли това? Че повечето ви отрези трябва да бъдат не на принципа на съкращение, а на принципа на премахване. И при такива чатали, почти винаги после, като отидем до по-големи дървета, ще ви покажа, при чаталите от двете си избирате и директно с криончето едното. Нищо да не разбирате, по-лесно от това няма. Застава срещу чатал, но се касае за чатал с равнозначни клони горе-долу в една посока. Това са, нали, два клона с еднаква функция, от двата единия изчезва. Двата клона с еднаква функция могат да бъдат или така, както е при чатала и с еднакъв диаметър, или клони един под друг. Два клона един под друг, които са горе-долу еднакви по размер. Това са също клони с еднаква функция. И вие на този принцип на прореждането махате, да кажем, горния или долния, запазвате другия. По този начин се извършва правилната резидба чрез премахване на дублиращи се